Я. На здраве! Да сте живи, Тя здраво! са то чеки, бе. Изплюси. Абе, оплюма Изплюси плюнката. Само аз няма път. Беше го. Чакай, гледай, Коста. Добре, че няма коса. Има да имах малко. Можеш да пришли. Добре. Абе, Льонче! Чакай! Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. Не! Аз ти дай да кажеш. Тихо. Така, аз съм зад камерата. Едно аспирин. Не знам ти хапче Той да аз пиеш. мразя. Бро! То чеки. Да. Да, или че така е. Аз Да се отбиеш. И морско свинче. Пътладжан. Джан, Да, Чун, не знам. гледай как се прави. Махай се, бе. Ох, кината. Фу, зима. Здравейте и добре дошли отново в нашия канал. Днес ще снимаме втора част. На поредицата. Кой ме познава по-добре? Нека да започваме. Аз съм втора. Аз съм зад камерата и ще си кажа първия въпрос. Кое хапче мразя най-много? Да пия. Бисептол. Така, Стивко? На спирин. Според мен на аспирин или не. Дария печеля на точка бисептол, много мразя. Аз да не знам ти хапче Той да аз пиеш. мразя. Да, ясно. Винаги сме си го Ужасно говорили. е това. Винаги сме си го говорили с Дария. Така, втори въпрос. Гледам ли много телевизия? Да. Гледаш повече на лаптопа. Да. Две точки за Дарито и за Елич. Така е. Аз гледам 3 Много предавания. рядко, много рядко. Да. Игри на волята, Рачков и... И Гласа на България. Така. Кое е първото нещо, което правя като стана? Да се отбиеш. Да видиш колко е часа. Да, ти еш колко ти се казвала сега. И тук цял си гледам на телефона ми. Да, добре, значи го проявим. Добре, така. Кои са ми любимите животни? Куче. Две ли са? 3 са. Куче, риба и папагал. Ти? Куче, риба и морско свинче. Куче. Риби. И няма да е котка. Какво да е? Не знам. Давай. Де да знам. Жираф. Куче, риба и коала. Добре, по... Коала. Хора, играчката в Пепко дет беше. Да. Добре, 0,7 точки на всички. Да, 0,7 точки на всички. Така, добре. Коя е държавата, която бих искала да посетя? Италия. Така. Ама 2 са. Италия и Франция. Испания и Италия. Италия и това. Тя покара се. Айде, ти си ходила. Ходила съм. Италия и Китай. Да видиш китайче. Да се снимаш. Кои са? Значи Италия и Виена. Стига са, че са и Добре, по 0,5 точки за всички. Да, така. Не, Лончето ни каза Италия. Казах Италия Каза. и Китай. Така. Кой ми е любимият цвят? 2 са. Розово и лилаво. Лилаво и бебешко лилаво. Розово и Розово и лилаво. лилаво. Лилаво и черно. Добре, Черно. значи 0,5 точки за нас с Да. Елит. И за мен, аз Да, и Дарчо каза лилаво. Ами да. Каза лилаво. И бебешко лилаво. Тя лилаво. Да, добре. Да, Да, 0,5 точки за всички. Кои зеленчуци най-много не харесвам? Пътладжан. Чушки. Колко са, Вики? Така. И 2 пътладжан. са. Добре, значи чушки и чеквички. Така. Чушки и пътладжан. Чушки и падлачан. Чушки и пътладжан. Чиквички много обичам. Чиквички обичам. Знам, защото Значи- мама сме изпоръчала на Хепито и Викито половините ги изцяни. Ще го оставя. Не дей, че му излагат сега. Майка вятър духа. Тук ще наобрули, бе. Взима не. Още. Ели, бе. Така. Кой е любимия ми коледен филм? Сам вкъщи. Да, сам вкъщи. Сам вкъщи. Да. Винаги във всяка Коледа го гледам. Така. И аз гледам Коледа по 10 пъти. Да, и аз. Когато говоря с някой човек от среща, примерно с вас, кое е първото нещо, което забелязвам? Очите. Очите.
По-облечен. Две са. Очите и носа. Очите и облеклото, примерно. Зъбиче носа. Зъбите и носа. И аз не гледам носа. Гледам зъбиче най-вече. Ти мога да гледам носа, че. Стивчо? Да. Стивчо, виж. Така, когато искам да... Какво? Това е новия анимационен герой, който много обичаме да обожаваме. Може да го видите скоро. Кината! В YouTube канала ни. Той участва. Съжаляваме за вятъра първо, просто да. Няма как да се приема. Няма как. Да. Така, другия въпрос. Кои са часовете в училище, които не искам да карам? Математика. Музика и математика. Музика и Иди не. математика. Така, Значи музика. изобразително. В момента математиката даже ми е един от фаворити, защото спомена. И между другото и на мен за сега дълго ми харесва. Заради учителя. Да, така. Ако съм с друг учител, ще е коренно различно. Така. Кой филм бих гледала, който излезе нов сезон и е в кината? И ако не, също бих искала. Автор. Иначе автор, че се казвала, че се загледаш и си го гледала. Да. Така. Кой парфюм искам? Казвала съм го. Виктория Секрет съм мала. На Диор някакъв. Те да. Ариана Гранде. Не си го казвала. Казвала съм го. Добре. Така. Колко съм висока? Метър. 1,62 сантиметра. Да, 1,62 м. Да, 62. Метър 61. Метър 61. Значи на всички, че... 1 сантиметър. Никой не получава точка, защото ми е най-близко. Никой. Да. Добре, така. Кое е селото на баба ми в Стара Загора? Ястребово. Ястребово. Разбира се. Знаеш ли го? Да. Разбира се. Така, продължавам. Кой номер обувки нося? 39. 38. 38,5. 39, чрез вече 38,5 ви дадах даже. Коя ми е любимата торта? Плодова, която ти беше тази година на рождения ден. Тази, която ти беше на последния рожден ден. Ти? Нали това казах? Добре, гараж. Гараж, но Хора са гараж. с Виен съм Винаги е гараж. Да. Боже. Така. Кой ми е любимия частник от Игри на волята? Малко се повтарят въпроса. Това ли са? Абе, Мудива и Румен Радев. Да, Румен Радев. Да, това е Румен Радев. да, ние като цяло всички тук най-много ги харесваме така. Добре, и последен въпрос. Коя госпожа харесвам в училище? Харесва се По истински. български. Истински. По български начин. Даре. Аз казвам по музика. По български и по математика. Но Здравейте, кокошки ранобудни. Здравейте, ранобудни кокошки! Ранободни. Ранобавне! Много си ранободна. Ами това бяха въпросите. Чао! Bekliyor aç kurt her taraf anzo. Sosyete kekolar soruyor haber yok.